Здравейте, баджета, какво правите? Здравейте, какво правите? Казвам се Виктория, добре дошли в моя канал. Днеска снимам епизод 2 от Неоткрити посоки. Let's go! Only been days, but it feel like months. We gone for a year, only know like once. Life move fast and you do what you want. At this time, doing what I want. Hope you doing what you want. What we want. Защо го снимам след толкова много време? Защото нямам никакви идеи. Искрената ми молба към вас е да пишете долу в коментарите какво искате да виждате моя страна в контент, защото наистина последните няколко дни са били доста тъв и не знам какво да снимам. Общо взето днеска имам причина и утре, така че ще ви направя съединен влог какво правя днеска и утре. Днеска ще ходим на Brave, а утре ще ходим на Тополец DH. Това е състезание по колелоездене, което брат ми ще участва и ще снимам абсолютно всичко, но днеска подготовката за Brave ще е тъв, защото косата ми е много зле. Както виждате, бойдисана е много яка, обаче в момента просто не седи на никъде. Искам да си направя бретона пак, защото горе почва да фейдва мега много. И тук отстрани още си държи цвета, може би някъде отзаде ще си добавя на по-светлите части, тъй като косата ми вече е потъмняла. Преди бях руса, но това е друг въпрос. Първото нещо, което ще правя е ще си оправя косата и ще се изкъпя, защото what the fuck. Така, цветовето, с който ще се боядисвам днеска е останала ми от предния път. Как се казва този цвят? Shocking Pink на Life. Хора, много не ви препоръчвам, ако сте с руса коса, искате ли лава като мен, да ползвате розово, защото няма да стане. Но, тъй като моята коса е доста тъмна, се получи и имам бая останало още, така че ще го използваме. Let's go. Първото нещо, което да трябва е ръкавици. Имам ли ръкавици? Не, нямам, защото ги донесах на работа ония ден и ги забравих там. Така че ще трябва да си цапам ръцете. Това няма да е добре, защото до вечера... Как ще го измия това? Добрата новина. Открих ръкавици някакси. Нямах представа, че имам всъщност. Сега, какво ще правя? Също така има фолио. Малко е, но смятам, че ще ми стигне. Какво ще правя? Първо, смятам да си направя. Също така, хора, загубих си четката някъде. Не знам къде е. Четката за коса и сега трябва да ползвам една кръгла, изобщо не е удобно с нея, буквално изчезна. Първо ще си сложа косата е така горе, после ще бойдисвам тази част. Добра идея ли е да бойдисвам върху бойдисана? Най-вероятно не, но ще го направя ли? Да. Така, значи тази част е мега вайбрант все още, така че тази може би ще оставя. Но смятам да направя, защото и отзаде имам още, но смятам да се направя още кичурчета малко по-отпред. Защото ето тук, примерно, сега ще ви покажа на светлина, тук се личи мега много. И е така сливащо се, но тук има части, където са ми мега светли. Примерно ето това. Чакай, къде? Ето това. И ще стане добре да го бойдисам, но да не знам, ще видим. Така че, да, let's go. Първа стъпка, да се сложа ръкавиците. Само се надявам да не изцапам всичко, защото тогава няма да е добре. Имам една идея да сложа, може би, мокри кърпи вътре в мивката, защото не че ще предпазват нещо, но за всеки случай. Също така този цвят много не цапа от главницата ми, която е много добре, защото по принцип доста от нещата, които ползвам, си бойдисвам косата преди, ми цапаха. Просто този цвят не мога да ви обясня защо, обаче не ми се стига, разбирате ли, просто не е достатъчно. Все пак, за да изглеждам готино, има sacrifices. Много хора ми казаха, че изглежда добре. Аз сама се харесвам, така че що пък да не го правя.
Така, слагам и тук. Безопасявам мястото. Просто защото ме е страх да не ви ще цапам. Това е. Значи тази част е много добре. Може би ще добавя тук, за да може да са ми по-видими бебешките коси, защото когато се вържа, хора става ужасно, няма да лъжа. Така, сега. Първо ще взема ето тази част от косата ми. Като нямам читка за коса и направя ужасно. И мисля, че тук не е бодисано, но малко само. Така че ще направя... Ще почна от там. Доста... Не знам даже как да го обясня. Доста почерпна, доста потъмня, защото аз съм много руса по принцип. И тя буквално стана тъмна, мега тъмна. Дори да преди няколко години беше много по-светла. Но сега си върнах в натуралната коса, преди беше много бодисана от различните химикали. И сега пак го правя, но както и да. A girl never learns, I guess. Според мен си заслужава, защото просто се чувствам по-confident, по-уверена, когато си правя такива малки промени в себе си. Не знам дали е така. Знам, че използвам много в момента, но повярвайте ми, косата ми е много суха в момента, освен в корените и почти не си личи. What the fuck? Както и да е. Поне ръцете ми няма да се изцапане, което е добре. И тези ръкавици са наистина удобни, за разлика от другите. Така, следващото нещо, следващата част от косата, която ще си направя, е другата страна. Мисля, че това е другата страна. Това ако не е направено. Това е направено, просто не си личи много. Както виждате, хора, не искам много да минавам старите, защото обясно това ще провали косата ми много. Реших как ще го направя и ще мина тази част при тази хубавата, дето ми харесва. Ето така. Тук ще мина и даже смятам, че ще е долу-горе еднакви. И после бретона и това ще е. Реално бретона искам само да мина корените и малко от дължините. Хора, тук що ми се обадиха с тъжната новина, че apparently, което аз помня, че съм си купила и съм си дала парите, нямам билет. Какво? Как нямам билет, когато буквално чакам този ден от 2 месеца? И накрая ми казват, че нямам билет. Аз платих 30 евро. Това е доста пари, смисъл, особено за някои хора, това си е доста скъпичко и как така нямам билет? I guess просто така трябва да се случи или да знам, това е мега гадно, защото доста време го чаках и малко съм разстроена, но Гръл, какво? Защо? Не мога да разбера. Ще ви апдейтна какво ще се случи, но мисля, че билетите вече са изкупени. И аз дадах пари. Да. Дадах пари и накрая какво? Ой, не. Коптинко се. Особено факта, че ще да ходя с моя приятел и накрая той ми каза, че няма да идва, ако аз не отида, защото човека е забравил да ми вземе. Или не знам. Защото аз буквално бях с този човек, когато той вземаше билетите. И сега just ignore. И сега ми вика, нямаш билет. Давах ми 60 евро общо. Как така нямам билет? What the fuck? Не знам какво ще става. Но се надявам да мога да отида. Шансовете са малки, но бях много хайпната хора. Това е много гадно. Разбиха ми сърцето. Не знам. Почвам с корените хора. Добра новина. Има билет. Ще ходя. Не знам какво се случи, обаче определено имало някаква обърквация, защото имаме 4 билета. Просто друг човек му го е купувал. 4 билета за 4 човека и има билет реално. Просто явно човека, с който е купувал, е забравил, че е купил за мен и че ще ходя и аз. Да си минавам косата.
и ще съм готова. Смятам, че ще се получи добре. Косата ми сега ще изчакам половин час и ще си оправя косата, ще се изкъпя и така нататък. Имам още даже останало дай. И бих искала да си направя още коса, но не съм сигурна, мисля, че ще се оставя така. Само ще си имам още беби косичките и тогава ще съм със сигурност готова. Защото хора, не знам защо обаче, има много малки, които почти не се виждат беби косички. И сега наскоро, като си ги боядисах и буквално изглежда се една коса тук. Защото когато, то ми е мега голям insecurity, когато се вържа и челото ми просто изпъква мега много, защото повесли нямам, изглежда се едно нямам коса, обаче имам коса, просто е доста светло там. Като някои хора с виждате си, защото има такива хора, които имат проблем. Но да, it's all good guys. Наистина си изкарах къла за този брейв. Шала съм много ядосана, ако нямаше много да уча. Но да, сега слагам таймерче за около 20 минути, 15-20 минути и ще се върна с вас, когато очувам да го измия. И да видим как се е получило, защото искам да се вижда резултата. Също така ще измия косата с студена вода, защото съм чувала, че това помага. Хора, преформя косата ми да не умре. Обещавам, че това ще е последния път, в който си правя този цвят. Май. Не знам, ще видим. Просто съм моля да не умре косата. Anyways, имам още, така че или в друг живот ще го използвам пак, или след 2 дена. Защото буквално минаха 2 дена, откакто се направи косата и сега пак го правя. Don't worry. It's okay. Сега ще чакам малко и ще отида да се оправя косата, да я измия и ще ви покажа резултата. Добре хора, готова съм, изкъпах се. И сега ще си изсуша косата и следващите кадри ще бъде косата ми и резултата. Ето го е крайният резултат. Още ми е мокра косата, но смятам, че се получи наистина много красиво. И да, много ми харесва. Ще си направя плитки, мисля, че, защото смятам, че така ще имам някакъв стил на косата. По-късно, като отивам на това. И без това не искам да си я горя с сушуара още. Но да, определено много повече се вижда бретона вече. Сега ще си направя плитки. Няма да са перфектни хора, няма да излизам с тях, така че... И айде трябва да изсъхне като хората, но преди да изсъхне, разбира се, ще си направя тези плитки. Ще остана с тях, за да може да ми се накъде косата малко, защото нямам нищо такова, нямам. Аз обичам да не ползвам преси и там, други работи. Използвам шноли и ролки за коса, защото помагат. Просто от много време не съм си правила блоуаут или нищо като цяло на косата, просто съм се оставила и така. Без никакъв стилинг, хората плитка се получи много добре. Сега ще видите добре как ми стане. Сега ще се върна, като направя и тази плитка. Ето я хора, долу-горе стана, всъщност, очаквах да е по-зле. Сега си пускам и бретона. И айге ще седя така известно време. Смятам, че е сладко. Опа. Да, и so cute. Само корените много ме дразнят. Ще се оправя наистина. Имам все още много време, защото ние ще ходим, мисля, че към 7. Но все пак, аз винаги разбира се приготвям 5 часа предварително, но това няма да съм аз, ако не го направя. Тъй, че да. Готова съм. От много време не съм си слагала гел на веждите, обаче сега имат спешна нужда, затова ще служа. И най-вероятно ще снимам някой TikTok, що пък да не. Ползвам на Миша BB Cream Perfect Cover с цвят номер 21. Мисля, че е окей това. Най-важното, долу.
Много е satisfying да си чертая долу, виждате с коректор. Аз по принцип не нося грим. Поне много не нося. Аз ви казвам, сега светлината е просто ужасна тук. Много треперя. Сега слагам... Имам нова спирала. Леля ми я подари вчера. Джордани. Старата ми свърши буквално. Там ми е в шкафчето. И само си стисквам последните капки, обаче трябваше ми. Така че... Thank you so much. Окей, хора. Готова съм. Така, хора, минаха няколко часа, откакто снимах първата част. Сега си изтрих всичко и часът е може би около 3 или 4, не съм много сигурна. Така че да, чакам просто да се върне Георги и ще почна да се оправям тогава. Наистина да се оправям. Малко съм, така притеснена, че няма да ми стигне времето, но разбира се, това съм си, аз винаги се притеснявам. Така че ще се върна, когато той е тук и вече почвам наистина да се оправям, да се гримирам, защото смятам да си направя някакъв нов грим, да изпробвам, ще видим. Така, значи сега ще пускам малко музичка и ще ви показвам стъпка по стъпка, нали. Няма да снимам целият процес, тъй като ще бъде доста дълъг. И после ще ви покажа и крайния резултат с аутфита ми. Така, хора, тук сме и сега се търсим откъде да влезнем. Чакаме да почнем.
и почвам да се отправям. Часът е около 6:30-7. Хора, изпих се кафето и сега само трябва да се оправя. Това ще ми е аутфита. Смятам, че ще ми е студено, но нямам горница. Ще видя ако мога да намеря от някъде. Свириша малко. Развълнувана съм. Просто трябва да се оправя, да се спретна малко бързичко, защото няма време. Направих си вежите и се намерих горничка. И сега ще сложа само спирала и лип-комбо сигурно и съм готова. Така отивам да се измия и съм готова. Готова съм за тръгване, така че хайде. Let's go! Вече сме вкъщи и за жалост всеки влог си има край. Така че това е края на влога и се надявам много да ви е харесал. Аз знам, че на мен ми беше много добре, много ми хареса тия 2 дена. И ако искате още такива видеа, пишете долу в коментарите, лайкнете, абонирайте се и коментирайте. И ще се видим следващия път. Чао! Чао!